Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от залата на Първа езикова гимназия, откъдето ще ви предадем най-интересната четвъртфинална среща от турнира за Купата на България по хандбал при мъжете между варненските Спартак и Локомотив. Залата е пълна до краен предел, което предпоставка за един наистина оспорван и интересен сблъсък. Поредно издание на битката за Варна. В момента на терена изгледат символичните гости, шампионите и носители на трофея от Локомотив Варна. С номер 12 на вратата Ерсюн Хисеин, другия вратар. Тоест това с Спартак. Извинете, сега минаваме към Локомотив с номер 1 на вратата Ивайло Костов. Другия вратар е Михаил Пенев, 16, 3 Николай Николов, 5 Теодор Добрев, 8 Димитър Грозев, 14 Лазар Лазаров, 20 Костадин Иванов, 23 Пенчо Рачев, 24 Тансер Мусну, 30 Станислав Добрев, 55 Бранимир Балчев, 99 Теодор Димитров, 10 Галит Найденов, 9 Теодор Вангелов, старши треньор на отбора Чавдар Чернев, негов помощник Иван Иванов, домакините от Спартак с номер 12, вратата Ерсин Хюсин, другия страж Емилян Стефанов с номер 1, 3 Йордан Попов, 4 Живко Димов, 6 Димитър Николов, 7 Мартин Тодоров, 8 Евгений Пантелеев, 10 Георги Стоянов, 11 Димитър Стоянов, 13 Здравко Славов, 14 Владимир Няголов, 16 третия вратар Николай Петров и номер 22 Делян Илиев. Старши треньор на Спартак Веселин Станков, до него на пейките ще бъде и президента на тима Росен Добрев. Съдии на тази среща са Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица. Делегат на Българска федерация хандбал Митко Добрев също от Добрич. Кои са другите четвъртфинални двойки? Пирин Гоце Делчев срещу Локомотив Горна Оряховица, Чердафон срещу Асти, Спартак Плевен срещу Национална спортна академия. Победителят в този двойбой между Спартак и Локомотив ще срещне победителят от двойката между Пирин и Локомотив, а в другия поток са Чердафон Асти срещу победителят от турдивизионния Спартак Плевен и аутсайдера в елита Национална спортна академия. Финалите или топ 4 Final Four на Купата на България до година в уикенда 14-15 март. Все още не е ясно къде, зависимост от тези 4 отбора, които ще се класират за финалната четворка. Но основни кандидати за това са отново Варна и евентуално Габрово. Миналата година финалите бяха в Гоце Делчев. Всичко е готово за началото на двобоето и тези, които започват за Локомотив. На вратата с номер 16 Михаил Пенев, с 30 Станислав Добрев, 24 Юсну, 5 Теодор Добрев, 55 Балчев, 20 Иванов, 99 Теодор Димитров. За Спартак на вратата с 12 Хюсеин, пред него 10 Стоянов, Георги, 11 Димитър Стоянов, 22 Делян Илиев, 3 Йордан Попов, 4 Живко Димов и номер 7 Мартин Тодоров. Чуйте и вече и първия сирийски сигнал на тази среща. Четвърт финал турнира за Купата на България. Всичко се решава в един матч тук в залата на Първа езикова гимназия. А тези от вас, които не могат да присъстват, ще имат възможността да се насладят в следващите 90 минути на прякото предаване на B1B Action TV. Аз съм Красимир Николов и пожелавам приятни емоции в следващите час и половина. Първа атака за Локомотив. Бранимир Балчев сега отлично се справи и прекрасен намесен на Ерсун Хисин отрази с много добро закриване на десния ъгъл. Добре се придвижи и затвори атаката на Бранимир Балчев. Има настроение и в двата отбора и сред публиката, така че пак казвам, всички предпоставки да се получи едно истинско дерби, битка за Варна. Макар че от единия лагер твърдят, че такова дерби отдавна няма, все пак в един матч всичко може да се случи. Така че да видим какво ще ни предложат. Възможност сега за символичните домакини, които са и цяло бял спортен екип, да открият резултата. Грешка обаче тук. Веднага се намеси рефера Младен Белов. Доста дълго продължава тази атака. Ще успеят ли? Не. И отново възможност за Локомотив. Нарушение на Илиев.
нервно начало. 6-0 играят хандбалистите на Спартак. Няма персонално покритие. Знаем, че Локомотив е абсолютният хегемон в родното първенство. През последните няколко години, последните 5 пъти е носител и на трофея. И 3 пъти шампион на страната. Така че напълно логично да влезе като фаворит в тази среща. Още веднъж не успяха железничарите. Сега възможност. Ще успее ли тук и без задържан за фанелката от Костадин Стоянов. И да видим сега първи жълт картон, точно така за пилота на Локомотив. Адреналина е малко в повече и в двата отбора. От това равенство се сигурно с по-доволни са в щаба на Спартак, които сега отново ще имат възможност тази трета минута да открият резултата. Само преди месец тези два отбора се срещнаха отново тук, където сравнително равностоен бе двобоя. Локомотив се наложи с 24-18. Сега обаче Станислав Добрев нарушава правилата и ще видим първо 7 метра ухвърляне, т.е. дуспа в хамбала. Мартин Тодоров срещу Михаил Пенев. Персонален сблъсък и възможност най-после да бъде открит резултатът. Вече започна и четвърта минута от началото на двобоя. Отлична намеса на Пенев и отново няма гол. Много емоционален Чавдар Чернев. Наистина явно ще станем свидетели на здрава битка. Явно наистина напрежението е малко повече в първите минути. И кой от двата отбора първи ще се отърси от него и ще поведе в резултата. Със сигурност ще има надхитрене и надлъгване, макар че се познават отлично двата отбора. Дали има с какво да се изненадат. И сега Балчев успя да открие резултата. Стреля пред човек, нямаше добра видимост Ерсин Хюсин. Бързат сега спартаковци да се върнат в мача. Отлично изпълнение на Йордан Попов. Веднага изравнява, ето как се размениха по един гол в тези начални минути. Добра намеса на Ерсин Хюсин. Със сигурност тези бързи препрени действия не са от полза за никой от двата отбора. Отдавна не съм наблюдавал с такъв хъс и спортна злоба и двете скамейки да подкрепят своите съборници. Наистина залога е голям. Сега отново избързаха този път хамбалистите в бяло. Пета минута, само един на един. Наистина, доста ниска резултатност. Виждам как Веселин Станков, сега наставникът на Соколите, го призовава да вдигат високо ръце. Отново постепенно нападение за Локомотив. Много опитен е Станислав Добрев. Балчев също няма нужда от представяне. Един от топ реализаторите. Сега атака по дясното крило. Съборен бе там Теодор Добрев. Диан Илиев е много здрав сблъсък и двамата са доста здрави физически. Доста продължава тази атака на Локомотив. 9 метра на отхвърлянето на полза сега. Иванов към Балчев и отново на върха на атаката е Добрев. Той се промуши сега и с огромния си опит бележи първия си гол и втори за Локомотив. Извежда железничарите напред тази 6-та минута. Надявам се, чувате възгласи от двете скамейки. Определено мога да кажа, че тези от вас, които са наблюдавали предишният двобой между двата отбора преди месец отново в нашия ефир, бе далеч, далеч по-спокойно. Сега обаче залога е друг. Купа, финална четвърка. Поредна грешка, много грешки станаха. Най-вече в атакуващ план. Карачки са оцелени сега на Живко Димов. Възможно за Теодор Димитров, който се измъкне много технично. Бележи трети гол за Локомотив. Георги Стоянов сега избърза над вратата. Виждам, че Веселин Станков вече дори е готов да вземе и тайм-аут. Само 6 минути се измина от началото на двобоя, но тук няма време за губене, така че всяка секунда е ценна. И готов е Яно Станков да коригира начина, схемата, може би да противодейства по друг начин. Сега грешка пък на Бранимир Балчев, възможно за Георги Стоянов. Ще успее ли
Отлично се измъкна там Мартин Тодоров и прекрасна намеса на Михаил Пене в много важен момент. Отлично, един на един, много добре започват двамата вратари. Станислав Добрев, втори гол за него. 4-1 и само за минута две Локомотив дръпна убедително напред. Ядосват се в лагеря на Спартак. Трябва да се успокоят. Знаем, че нервите никога не са добър съветник. Все още е готов за тайм-аут. Хубаво е, че има емоции. Въпросът е да са контролирани. Живко Димов сега опит. Отново Михаил Пенев. Невероятно начало на вратаря на Локомотив. Трети или четвърти сигурен гол предотвратява. И смяна вече. Мартин Тодоров пропусна на два пъти и веднага бе сменен. Прекъсване сега. Има проблем с топката. Един от царите Галин Караджов. На мястото на номер 7. Мартин Тодоров. В игра за Спартак с номер 6 виждаме Димитър Николов. Това е някаква опция за Весени Станков, който е с 13 състезатели. Локомотив с пълна група от 14. Дадена е глътка въздух. Сега за Балчев. В игра се появи много опитния Пенчо Рачев. Ролата на десния гард. Сега отново оставен ли покрит. Трети гол за Станислав Добрев. Опитният хамбалист вече прави резултата 5-1 за Локомотив. Весени Станков бе принуден да вземе тайм-аут в тази 8-ма минута. Само за 3 минути Локомотив отбеляза 4 безответни попадения. И това принуждава щаба на Спартак да направят корекции и да успокоят най-вече своите възпитаници. Виждаме сега Весени Станков обяснява спокойно. Нищо не е, още много време има и възможности за двата отбора и Спартак да се върне в матча. Ставали сме свидетели на какви ли не обрати. Но настроението се върна в лагера Локомотив и с основен принос за това е най-вече вратарят Михаил Пенев, който предотврати няколко много добри атаки на Спартак, най-вече по дясното крило на Мартин Тодоров и един на един също успява да се справи. Ерсин Хюсин също с добри изяви, но пропуски в защита на белите позволиха на три пъти Станислав Добрев, не бих казал, не обезпокоява, но му отвориха коридор, който той се възползва по най-добрия начин и резултатът вече е 5-1 за Локомотив. Тази 9-та минута, край на прекъсването, да видим сега с какво ще ни изненада отбора на Спартак. Топката е в тяхно владение. На първо време със сигурност ще искат да върнат бързо един гол. Твърда игра, агресивна защита на Локомотив. Здрави единоборства. Сега трудно. Там през пилота Димитър Стоянов за втори път. Буквално е в сандвича на Пенчо Рачев и Теодор Добрев. Няма как да пробият от там. Упорстват обаче хамбалистите в бяло. Виждате каква битка за всяка педя от терена. Живко Димов успява да се пребори и да сдържи владението на топката. Виждам, че и той сега ще почине малко. Не му тръгна по най-добрия начин. Фаулиране сега Димитър Стоянов. Втори жълт картон, Теодор Добрев ще го получи. Явно такива са тактическите указания. На Весени Станков да се търси атака през центъра и пилота Димитър Стоянов, но виждаме, че Локомотив е струпал доста големи сили там и трудно може да се пробие. Но доста продължи тази атака на Спартак. Очаквам да има пасив. Сега обаче прекрасно се набра и се извиси отново. Втори гол за Йордан Попов и за Спартак. 5-2. Виждате колко бързо преливат от защита в нападение. Много хитър пас на Пенчо Рачев и удар
на Добрев този път. Гредата помогна на Ерсин Хюсейн и Спартак. Сега добра възможност за символичните домакини да върнат и трети гол. Десет минути изминаха. Надявам се, че сте доволни от това, което виждате до момента. Много здрава битка между двата варненски отбора. Топката рикошира сега в голата на Теодор Добрев и по крилото, но отново добре затвори гола Михаил Пенев. Отлично начало за вратаря на Локомотив. Добрев. Пресрещнат от Георги Стоянов. Успокоиха се малко страстите. При резултат 5 на 2 в атака е Локомотив. Тансериус Нюза сега е малко по-пасивен. Опит през Костадинова пред центъра Юсню. И много неточно изпълнение на Теодор Димитров по лялото крило. Добре финтира, измъкна се, но неточно. Опита се да фалцира топката в обратния далечния ъгъл. Не се получи. И отново възможност за Спартак. Минутата е 12-та, 2 на 5. Георги Стоянов по традиция. Ролята на разпределител. Гордан Попов също добре започна този матч. Доста тежко диша Димитър Стоянов. Изключително мощна и здрава битка се води там в центъра на защита на Локомотив. Сега отново Михаил Пенев не успя и влезе Димитров. Естина, не пребиваем е вратаря на Локомотив. И това дава импулс на неговите съотборници, пък но някъде отчаива нападателите на Спартак. Нямат решение, нямат отговор как да го преодолеят. Още не сме видяли нито една от така наречените и модерни разширени контратаки от двата отбора. Всеки разчита на постепенно нападение. Балчев се завърна на терена. И сега отлично бе изведен пилота Костадин Иванов, който отбелязва първия си гол и шести за Локомотив. Надъхва ги Чавдар Чернев, въпреки че водят неговите момчета. С номер 13 Здравко Славов сега за Спартак се появява. Сменят си позициите с Георги Стоянов. Реагира и Чернев, явно и той ще смени постройката. Георги Стоянов сега възможност, когато той се набере и заеме добра позиция за стрелба, е просто неотразим. Първи гол за Георги Стоянов и трети за Спартак. 6 на 3 за железничарите. Димитър Грозев сега за първи път с номер 8 за Локомотив по лявото крило. Технично бе изведен от Добрив, но Ерсин Хюсейн се намеси добре. Секунди преди да стреля, обаче се риски сигнал и жълт картон за състезателя на Спартак. 7 метра отхвърляне е ползван Локомотив. Бранимир Балчев срещу... Да видим кой... Да, Николай Петров, веднага смяна вратарска. Това е традиционен прием, който предприемам Сини Станков. Вади вратаря Ерсин Хюсейн и пуска Петров. Въпреки че успя да докосне топката, Балчев е точен за втори път. 7 на 3 за Локомотив. Отново успяха да увеличат предината си. И Георги Стоянов сега малко разсеяна игра, не се разбраха с Мартин Тодоров. Ето тези малки грешки така правят разликата. Разбира се, все още не е късно. Средата сме на първото полувреме. Започва 15-та минута. 7 на 3 за Локомотив. Както и в предишните двобои, след много спорно начало, постепенно до края на почивката, Локомотив така взима сега опит за изненадваш хъблучен и стрел на Пенчо Рачев. Не успя. Отлично се измъкна тук Дилян Илиев. Две-минутно наказание за Теодор Добрев. Двама бяха срещу Дилян Илиев. Най-доброто беше това, което да в кавички да се изпроси нарушенията, тъй като този малък ъгъл нямаше как да преодолее отличния до момента Пенев. 9 метра отхвърляне, но пък вече сега са човек повече. Железничарите с
човек по-малко заради наказанието на добре Спартак, числено преимущество, да видим как ще го разиграят. Живко Димов се върна на терена. Славов. Добър поглед на Георги Стоянов. Можеше да стреля там. Не знам защо не го направи. Но доста рисковано разиграват символичните домакини. Сега мисля, че ще стреля Стоянов. Не го опровергаме тук. И с лява ръка Мартин Тодоров най-после от четвърти или пети опит успя да отбележи първи гол. 7 на 4. Не бързат сега. Все още чакат да се върне техния съотборник. Там сериозно междувременно на терена. Ще спечелят още някоя секунда. Здраво се надъхват на скамейките Локомотив, забелязвам от тук. Пропуснаха сега грешка на току-що влезлия Грозев, ако не се лъча точно така. Все още има двърно, взял още една атака, че само преимущество. Георги Стоянов сгречи, Живко Димов тръгна напред. Грозев не е много уверено, ще успее ли? Не. Пропусна, да не кажа, 200% възможност. И отново става интригата отворена. Всеки момент Локомотив ще стане в пълен състав. Търсят позиция. Дадена е почивка на Георги Стоянов. Затова Йордан Попов е на върха на атаката. Ето вече Силичарите в пълен състав. Числено равенство на терена. Не успяха по най-добрия начин да оползотворят това числено предимство камбалистите на Спартак. И сега срещу доста по-сгъстената защита. Удар на Здравко Славов през човек. Избърза може би. Не бе добра позицията с стрелба, топката премина покрай градата. И Локомотив сега е на ход. Традиционната станала вече смяна. Юснюва в атака, напуска и дава място си на Костадин Иванов. Също и прави Грозев за сметка на Теодор Димитров. Персонални инструкции сега от Веселин Станков за Георги Стоянов на пейката на Спартак. Барометър е за играта на своя тим. Камбалист с номер 10 бяло. Когато му тръгне играта, наистина става много опасен. Отлична комбинация и Костадин Иванов. Стреля. Мрежата сега града пък за Спартак. Живко Димов. Много пропуски. И затова и резултатността е толкова ниска, но битка, че има. Още една града и прекрасна намеса на Ецун Кисин. Това е до момента основното. Отлична игра на двамата вратари и изключително много пропиляни положения в фаза атака и от двата отбора. Фаулиран бе Стоянов. Доста рядко се случва за 19 минути игра. Само 11 обелязани попадения, особено в матч между тези два отбора. А виждам, че дори има и правостоящи вече в залата. Наистина голям интерес към този последен хамбален матч Морската столица за 2019 година. Има още един кръг. Локомотив ще почива. Спартак гостува на Пирин Гоце Делчев. Сега Йордан Попов. Хетрик за него и пети гол за Спартак. 7 на 5. Ето, че Спартак успява да се доближи до съперника. Станислав Добрев отново се завърна. Отново ще видим жълт картон на Димитър Стоянов този път. Точно така. 9 метра отхвърляне за червено-черните. Балчев между трима. Живко Димов го фаулира.
И сега най-вероятно той ще изпълни потърпевшия. Не, Теодор Добрев се запътва към 7 метровия та линия. Видим, ще има ли вратарска смяна. Не, остава си Ерсин Хюсин, така че Хюсин срещу Добрев. Въпреки добрата намеса на Хюсин, топката фалцира ли се, не можах да бъда точно, но в крайна сметка премина гол линията. Първи гол за Теодор Добрев и 8 на 5 за Локомотив. Също градския съперник Спартак, този четвърт финал. Много технично изпълнение на Мартин Тодоров, като показа класа. 8 на 6. Дават всичко от себе си. Камбалистите в бяло да бъдат равностойни на шампиона и носители на купата на страната Локомотив и до момента успяват. Да видим тези последни 10 минути на първата част. Ще дръпне ли някой от двата отбора напред. Сега Пенчо Рачев отново отлично намеси на Ерсин Хюсин. Отлично и намеси на двамата вратари. Живко Димов сега. Избърза много, много препряно. Имат голямо желание, но в опита си по-бързо да стигнат до гол. Правят грешки. Сега с номер 10 виждаме за първи път от началото на двобоя Галин Найденов за Локомотив. В ролята на пилот. Пенчо Рачев има опасна лява ръка на той. Станислав Добрев стреля пред човек. Много мощен шут на пречната града спаси Ерсин Хюсин. Самостоятелен пробив на Георги Стоянов. Няма как да бъде спрян. 7 на 8. Разликата е само един гол вече. Минути на подем при белите. Може би това е печелившата тактика, когато са в отбрана. Георги Стоянов му се дава почивка. Той е много по-полезен в офанзивен план. На няколко пъти забелязвам, че влиза. Сега се оказа подходяща тази ротация. Пенчо Рачев греши и възможност да изравнят резултата. Сега белите. Мартин Тодоров трябва да поведе към своя съотборник и вместо да прехвърли високия Тансел Усну, реши да го преодолее между краката. Доста рисковано. Сега обаче и Усну греши. Няма да бъде зачетено това попитание на Добрев. Но топката остава във владение на червено-черните. Отлично се разтегна Ерсин Хюсин. Успя в обратния гол. Възможно за контра за Спартак. Да видим Мартин Тодоров и невероятен пропуск. Двама бяха сами срещу вратаря Михаил Пенев. Много пропуски. Чернев също не издържа и взима тайм-аут сега в тази 23-та минута при 8 на 7 само за отива да поздрави Михаил Пенев. Много грешки. 15 гола за 23 минути. Ако един от двата отбора бе реализирал по-голямата част от положенията си, със сигурност предината му ще бъде доста, доста голяма, но хамбал за това е интересна игра. Ако няма грешки, няма голове, няма и интрига. В случая остават ни много интересни 7 минути до края на това първо полувреме. Четвърт финал в турнира за Купата на България по хамбал при мъжете. Пряко в ефира на B1B Action TV. Спартак Варна срещу Локомотив Варна 7 на 8. Здрав мъжки двубой. Въпреки многото грешки, трябва обаче пак да отличим отличните намеси на двамата вратари. Михаил Пенев и Ерсин Хюсин. Знаем какво е нивото на мъжкия ни хамбал. Не очакваме чудеса, но мисля, че и двата отбора дават всичко от себе си. Раздават се на терена. Именно такива мачове ще върнат публиката в залата. Край на прекъсването. Да видим сега какво ще измислят железничарите. Без промяна в техния състав. Също и в Спартак. Доста голяма почивка за Георги Стоянов.
прекрасен Ерсин Хюсеин. Непреодолим, бих казал, през последните минути. Вече 4-5 минути Локомотив не е отбелязал гол след невероятна намеса на Хюсеин. Играта му помогна на Вапти, разбира се. Сигнал сега на Младен Белов. 9 метра отхвърляне за Локомотив. Продължава тяхната атака, която много-много се проточи. Отбеляза Добрев, но имаше преди това сигнал. Не са доволни в лагера Локомотив. Съвсем скоро ще видим и пасив. Най-вероятно. Балчев. Бомбен шут. Никакъв шанс за вратаря. Трети гол за Балчев и девети за Локомотив. Този път нямаше какво да направи Хюсеин. Георги Стоянов сега крачки. Сега успокоява малко рефера обстановката. Много се бе покачило напрежението. Последни 5 минути на тази първа част. Локомотив 9, Спартак 7. Може само да се пожелаем и торт по време да бъде така интересно и оспорвано. Отново много добро заставане на Ерсин Хюсеин след удара на Теодор Добрев. Запазва резултата. Възможно сега за Спартак отново да се доближа плътно до своя съперник. Здравко Славов. Няма как да стане там. Игра за нарушение на Георги Стоянов и го спечели. 2 минути наказание. Второ такова за Теодор Добрев. Трябва да внимава вече. Йордан Попов ще изпълни 7 метра от ухвърляне за Спартак, но основната заслуга тук е на Георги Стоянов. Попов срещу Михаил Пенев. Прекрасен Пенев. Днеска апотеоз на вратарската игра. Това дерби. Със сигурност един от двамата вратари ще бъде избран игра за играч на мача. Нарушение сега на Теодор Димитров в атака. Попов, четвърти негов гол и 8 на 9. Успява до момента хамбалистите на Спартак да поддържат равновесието. За тези от вас, които са предпочели нашия ефир, ще им спестя обиколката по каналите, тъй като в последния на есенен кръг в елитната ни футболна група, в един от най-интересните двобои до момента, въпреки тоталното си преотходство, отборът на Черноморец за сега губи с 0-1 от Арда Кърджали. Интересно ще бъде и е в момента, предполагаме стадион Кичено. Тук страстите също в залата на Първа езикова гимназия. Вред и кипят и отново възможност за Спартак да изравни резултата. Нарушение срещу Георги Стоянов, своевременно маркирано от Галин Караджов. Продължава атаката на белите. Напомняме, че Локомотив се човеква малко. Технично сега ще успее ли Живко Динов. И той се разписа. Ново равенство 9 на 9 в тази 27-ма минута. Ето, това наистина е дерби за Варна. От много време си го пожелавахме. Не се получаваше сега пък типа... Настроението и атмосферата, чувате аплодисменти от феновете на Спартак. Балчев към Юсни, сгреши там сериозна възможност за контра. Георги Стоянов сам сега ще изведе ли Спартак напред. Прави гол. Трети гол за него.
За първи път от началото на двобоя домакините от Спартак излизат напред, чуват и аплодисменти за публиката. Е, става матч. Става матч. Очакваме отговор на Локомотив. Невероятно изпълнение на Бранимир Балчев. Четвърти негов гол. Равенство 10 на 10. Последни две минути. Наистина няма време да си поемем дъх дори. Толкова много са емоциите тук в морската ни столица. Някаква разправия виждам и на двете скамейки. Много технично изпълнение на Георги Стоянов. Не се получи възможност. Сега за Теодор Димитров поставен сам. Много бърза контра. И ето видяхте как рамките само на около минута. Локомотив отново излезе напред. След две поредни попадения. Още минута и половина до края на тази първа част. Избърза Здравко Славов сега. Много силно стреля, но сантиметри покрай левия страничен стълб на вратата на Пенев. Възможно за Локомотив за още малко да увеличи предината си. Добре бе блокиран там Станислав Добрев. Последни секунди. Дали ще и чакат максимално дълго хамбалистите на Локомотив, за да не оставят шанс на съперника да атакува. Видите как Балчев се завъртя около уста си. Бе блокиран обаче на 6-я метър. Поглеждат към таблото последни 20 секунди. Там сериозно. Добре спрям. Пасив вече е дигнат. Последни 10 секунди трябва да стрелят. И го прави Станислав Добрев. Четвърти гол за него, ветерана. Отлично в този двобой. 12 на 10 за Спартак. Трябва да стрелят. Но това е страна на отчаянието. И при този резултат завършва това първо полувреме. От четвърт финала турнира за Купата на България между Спартак и Локомотив. 10 на 12 по на железничарите. След кратка пауза отново ще се върнем тук в залата, за да проследим, надявам се, още едно такова интересно полувреме.